Значи, обръщам се от всички комши. Блока в момента стана цял месец, плуват долу мазити, са пълни с вода, отходна вода от канализацията. Звъняхме на ВиК няколко пъти, казат, че не могат да се справят с проблема, частна фирма да сме се извикали. Ние къде плащаме водата? На ВиК или на частна фирма? Вижте за какво стана въпрос. Мазите са пълни, шахти избиват. Това е повече от месец. Аз не знам каква институция трябва да намерим, към кого да се обърнем, за да решим проблема. От колко време е този проблем? Над 30 дена. Над 30 дена, 30-40 дена има. Поредни. Не е един и след 20 дена пак да се появи. Това е всеки ден. Какво точно се случва? Има проблем с канализацията. С канализацията. Елате насам да ви покажа, ако искате да видите. Добре. Ето вижте маркучите. Водата се вижда, че извира. Маркучът тегли долу от мазите. Вие сте сложили помпа в мазите там, където... Да, всички трите хода имаме помпи. Лично сме си купували да може да изтокваме водата. Това е проблем на целия вход, на целия блок. На целия блок. Ето вижте какъв дебит вода върви. Да, и това се налага постоянно да се източва. Всеки ден. И доста време дежурни имаме. Колко входа е блока ви? 3 хода ни е блока. Какво смятате, че трябва да направят институциите? Ами за мен трябва да си отпушат канализацията или ремонт на канализация, не знам, но ние не можем да живеем така. До сега към кого сте се обръщали за съдействие? Ами към ВиК-то имаме всеки ден звъняно на диспетчер и казват, че знаят проблема, да се търсим към частна фирма. Да се извикам частна фирма, те да погледнат, да идват да ни правят ремонта. Смятате ли, че това е справедливо да давате пари за... Не е справедливо за мен. Защото институциите трябва да си влязат в ролята. Да, на тях плащам, значи те би трябвало. Ето сега ще дам на другия човек. Да. Сега да видим основната им, на ВиК-то, основната им канална мрежа. Така? За отходните води. Само да стигнем до нея. Да, веднага идваме. Ето това е една от основните, от последните. В продължение на цялата улица Цар Освободител до Ясна поляна. По този начин са запушени всичките догоре. Не хаят изобщо да дора да се ги отпушат. Това значи, че и другите блокове имат проблем. Да, и 57 блоки те са имали проблем. Има ли не са? всички. Но не всички. Имат в момента. Имат все още проблем. Да, имат все още. Само да не паднем там. Така. Ако искате да отворим следващата, да се види, че не е избирателно. Да, може да отворим и следващата, да. Спашчо, я за здраве. Се отпушат централните, вече нямаме проблем. Да. Като се отпуши и нашите ще се изпразва. А защо според вас ВиК не взимат мерки? Тая е комплексно, когато правеха пътя, то пак имаше проблем. Когато правеха пътя, там вече и пътно строителство са виновни. Когато се прави, аз съм долу-горе техническо лице, долу-горе си в моята сфера, но го разбирам и от това. В момента, когато махнат да сменят чахите, се наричат едни рингови тави, които трябва да се сложат отдолу, за да не парат твърди отпадъци. Това е асфалт, камъни и тем подобно. Те ВиК-то го знаят, им правят забележки. Викахме частна фирма, чистеха, бяха изкарали около 10 на чувала, пълни с камъни, с асфалт и тем подобни други бокуци. Тоест, в момента проблема според вас е това, че пътно строителство не си свършили работата и не са сложили тези рингове, така ли? Една част и от тях и те са виновни, но може би има и пропадане. Може би вече има на каменитовите тръби, защото те са стари, може би има пропадане, някъде са свлекли, но трябва да го изчистят, да се обследва, дори ние ще се включим, да си намерим камера, да видим къде е проблема, да се изрежи, да се смени парче тръба и този проблем вече да го нямаме. Да, вие сте жител на същия блок, на 62-ри. Да. 62-ри блок в комплекс Балек. Да, вие сте аз съм на първия етаж, повярвайте как се спи. Разбирам. Ще отворите ли шахтата? Да, ще отворя. Да, състоянието е също като предно. Маркуче ми е вързан, той е скъсан. Това е след като ВиК са идвали да... С малката явно им затлачи маркуче нещо се прехвана и можаха да го изкарат хората и са го отрязали. Чао. Имайте предвид с малката, какво е това малката машина? Почистваща машина, да. Тоест, те са направили опит, но в крайна сметка не са успели. Да, не успяват. И са изоставили в това състояние нещата. Да.
Като, да, като, Имате ли кола развалена? да. Да, може спокойно да говорите. Голямата им начин, ние се опитваме по този начин да им съдействаме на тях. На тях наистина им трябва техника на нашия град. Доколкото аз разисквах, нали, проблема и се опитах да разбера, те наистина имат проблем с машините, с техниката и не знам тая машина, която е голямата, тя отговаря цялата област Добрич. Не ги оправдавам, но ги разбирам и тях. Че те нямат с какво и да се опитат, нямат с какво да го направят. Какво според вас трябва да се направи? Общината да инвестира в нова система или пък държавата инвестира в нова машина? Държавата трябва да е по този начин. Има градове, които са големи. Според мен е Пловдив, София, най-вероятно там в София има общинско участие, но Пловдив мисля, че са пак държавно ВиК-то. Трябва някои от фирмите, от тия големите фирми на ВиК, може би имат някои свободни машини, които са здрави и читави, трябва да я пратят към нашия град. Това кой трябва да го инициира? Ами според мен е областна управа, те са държавата, областна управа. Общините са си за общината, те просто нямат касателство като цяло за ВиК. Ние трябва да призовем областна управа да се свърши работа, да ви помогне като граждани на град Добрич и да съдейства на ВиК, те също да се свършат работа. Да, точно така. Директора на ВиК. Така? Той обеща да търсят кола под наем, тъй като нямат кола. Обеща обаче със срок, ангажира ли се? Ами каза до нова година, преди нова година ще иска да го изчисти. Ние ще го правим този филм още един месец. За случая казаха, че знаят и по-нататък след нова година ще действат за канала. Ако искате, помпата, снимахте ли там, че е включена всичко? Снимах маркуча, който се излива в шахтата и сега ще слезем и долу да видим какво е положението. Затварям, че някой да не клада. Да, затваряйте, за да не стават. Добре, благодаря. Ето сега влизаме, хората са с бутуши, единствено по този начин може да се проникне в мазите. Ето, виждате как на какво ниво е стигнала водата и тя се покачва като ниво, въпреки самата помпа, т.е. нещата са в бедствено състояние. Единствено, ето, да, таблото се вижда. 10-15 часа работи помпата. Да, по 10-15 часа работи, което си е пак и разход за електричество, ето е помпата. Но ако не дай се Боже влиза някой и нещо с тока, трябва да стане най-голямата за мен, не знам, не съм мисли. Да. Достатъчно. Виждате за какво става, какво е положение, това е вход А ли? Да. Да, такова е положението и в другите входове, така. Също нещо и в вход Б и В. Да. Трите входа са на това състояние. Разбрах. Ще ударя някой тока и тогава ще бъде късно вече. Така е. Да добре. Търсим. Благодаря ви, ще се постараем да отразим тези нередности и несвършената работа от ВиК институциите и смятам, че може би ще има шанс да се отстрани проблема. Това е тяхен проблем. Спартаци, има си камери, да си почистят шахтите, да си пуснат камерите. Много добре знаят как те са вътре в нещата, запознати са. Разбрах. Излишно е да постоянно да звъним и то не търпи отлагане, вижте, всеки ден минимум пред тук и бъркучите постоянно. Разбрах състоянието на нещата, ще се постараем да... Това всъщност не е... Не е за първи път, и друг път е ставало, и се отпушва за малко. И после пак до следващото. проблема пак продължава без... Да. А сега тук вече 30 дена задържа. Това нещо и продължава като бедствено състояние на нещата. Ние не можем да ги учим как да работят, но не го правят. Разбрах. Добре, благодаря ви много. Как се чувствате с тези проблеми в канализацията? Много зле се чувстваме. Представете си тук по фекали, по урина, тъпчем, долу мазата е пълна. Не дай се Боже таблото е на два пръста, където ако не изпомпа водата ще гръбли и трябва да стане най-голямата, да стане някоя авария. И тогава ще бъде предвид за електрическото табло? Да, може да отрепе нещо, трябва да стане някаква, или тук някаква епидемия, да изтръжка, или чума някаква холера. Вие на кой етаж живеете? На 7-я. На 7-я. Какво? То не трябва отлагане, ще ми говорят до края на годината. Благодаря. Да дадем думата на госпожата. Госпожа, ще кажете нещо? Ето, заповядайте. Вие как се чувствате в това положение? Чувстваме се не като граждани и като хора, които живеят в 21 век.
Това е унизително към нас и не приемаме съвети да викаме частни фирми. Ние сме абонати на определена институция и би било редно институцията да сезира себе си, само себе си, така, защото този проблем да бъде отстранен. Да свършат работата. Точно така. Разбирам. Това е. Очакваме бърза намеса и да бъде отстранен проблема. Разбрах. Това не е от днес, не е от вчера. Наближават светли празници. Какво да си пожелаем? Разбира се, точно така. Госпожо, вие ще кажете нещо по въпроса? А вие? Вие ще кажете ли нещо по въпроса? Какво да кажа? На кой етаж живеете? На 5-ти етаж живея, в вход Б живея. В вход Б. Също е положение при вас. Всяка сутрин аз звъня между 8 и 9 часа в ВИК на инкасатор, на аварийния, на диспетчерите. Какъв е отговора? И отговорът е един и същ. Госпожо, наш колега ви е дал адрес на частна фирма, обадете се към него. Така ли? Единствено, тази сутрин не ми даде този отговор, само каза добре и затвори. Тоест, вие да се обърнете към частна фирма, да събирате пари блока и да платите на частната фирма да свърши тяхната Казвам, работа. ние сме ваши абонати, не можем да ползваме частна фирма, ние с вас работим. Така е. И това е. Разбирам. Благодаря ви.